шанс, трябва да го направя. Любими мой, Соня, отвеждаш ме. Имам съвсем малко време. няма да те оставя. Имах 6565 шанса да живея пълноценно. Толкова са едните в живота ми. Всеки един от тях беше неоползотворен, беше празен. Казвах си, че когато стана на 18 ще се променя. Имах списък с желания и мечти за бъдещето. А денят, в който ставам на 18, тъй и не дойде. Времето ни не е безкрайно. Всичко, което със сигурност знаем, че имаме, е днес. Използвай го. Въпреки това, у нас грижата за болните от муковисцидоза е минимална. Няма нито клинична пътека, нито специалист в областта. Ме провокира, писах в Мюнхен на клиниката, хората ми назначиха час, учихме там, когато видяха снимките и това и как е ликуван, просто се хванаха за главата. Честно казвам, откакто вече започна тяхната терапия с тези, дори план, график имам, какво трябва да пие, какви неща, как. Значи там за първи път ми показаха как се правят инхалации, наистина как трябва да се правят, който в България никой до сега не беше показал. Искаме да се приеме стандарт за лечение, европейски стандарт за лечение на муковисцидоза, който всъщност включва безплатни антибиотици, безплатни медикаменти, надзор от професионалисти и доктори. Другото, което тежи страшно много, е това, че няма адекватна пътека за лечение. Накрая всичко се свежда до черната статистика. Продължителността на живот на хора болни от муковисцидоза в останалите европейски държави е средно 48 години, а в България – 12.